Здравейте, твичери! Днес ще си говорим за всички тайни за риболова на бас. Наистина борбен и скачаш като пастърва костур. Вече сме средата на март, а ето че топалките се раздвижиха. Това ми е първия бас за сезона и искам да споделя с вас малко тайни за тази риба. Да го пуснем във водата, после ще ви го покажа отблизо. Малко се развълнувах от тази риба. Не очаквах изобщо да ми удари, въпреки че я търсих. Така, да започнем от начало. Баса е внесен при нас може би преди десетина години. Не знам кой как го е внесъл. Според мен са го внесли няколко различни човека. Едните са внесли, мисля, че от Кипър, другите от Италия, трети от Хърватска. Изобщо носят се всякакви легенди за тази риба. Кой как го е внесъл, не знам. Аз разбрах за него преди 3 години. Да, няма и толкова, горе-долу преди 3 години. И ми стана любима риба за ловене. Дали е правилно да го има в нашите водоеми или не, това всеки си има мнение, но със сигурност не е правилно, защото е инвазивен вид и е принесен. Не е нашия вид. Колко вреди на популацията и колко не, те първа ще се разбере. Кипър имат бас от 1980 година, тогава са внесли за първи път. Какви са последствията, там не знам. Имам приятел кипърец, който може да ни разкаже малко повече. Нека пише отдолу в коментарите, ако гледа. С Хърватска има много бас. Преди там се ходеше за бас преди години, преди да се развие баса в България. Всички ходеха в Хърватска на 1000 км. Там е силно развит риболова на бас. Имат си специални канали и язовири, които са си развъдили бас и го ловят. Както и в другите европейски държави. Ние мисля, че сме едни от последните, които имаме бас, но както ви казах, преди десетилетия може би са внесени първите риби. Ние разбираме чак сега, поне аз разбрах преди 3 години. Баса много наподобява костур, досуша като нашия костур. Само момент, сега ще ви го покажа. Най-много наподобява на нашия костур. Както виждате от семейството на костурите, виждате и хрилния капак, как е изострен точно на костура. Както виждате, устата му наистина е огромна. На големите басове, 1,5 кг, може да си вкарате ръката вътре. Общо взето, ето ги дебелаците. Тук си личи как се е издул, нещо е глътнал, явно вече почва да се храня доста усърдно. Баса има една характерна черна ивица, която я виждате, която минава така през средата. Храни се с абсолютно всичко. Жаби, бръмбари, червеи, рибки. Общо взето е всеяден и не е претенциозен към храна. Яде абсолютно всичко, но въпреки това се лови доста трудно. Сега ще обясня как да го хванете. Баса се държи в същите местообитания, както и щуката. Местообитания, които имат клечки, които имат укрития, седи в туфите, общо взето може да там, където има щуки, може да го намерите и него. Също така, много добре съжителства с слънчевките, въпреки че ги яде, малките басчета се смесват с слънчевките, както и в щатите, и в другите места, които го има, съжителства с слънчаците. През лятото стои около бреговете. Да го върнем във водата, за да не го уморим и после ще продължим. Баса е изключително интелигентна риба. Тя се движи на пасажи. Имат жестока комуникация между тях. Показал съм ви клипове как мъжкия пази гнездото. Женската стои малко по-отстрани. Може да го видите тук, ако не сте го гледали. Уникални подводни кадри, единствените в България на български бас под вода. Другото, което мога да ви покажа, което никой не е виждал. Веднъж както снимах баса под вода с гъщеризона, от някъде се появиха още един огромен бас и още един. Ето, виждате и. Това, което е интересно, виждате как те се опитват, виждат, че нещо не е наред с приятеля им. Опитват се от тук, от там да видят какво точно не е наред с него. И едва ли не се опитват да спасат своя приятел или приятелка. Въртяха се до последно, докато не го пуснах, те се въртяха, като тръгнах към тях, нали, бяха, горе-долу ме допуснаха на може би около 1-2 м от тях. И идваха още две жестоки буци, такива буци по килограм. Наистина уникални кадри, които може да видите под вода. Те са съпричастни един към друг. Абе, вижда се, че са интелигентни риби. Гледал съм си Peacock Bass в нас, все още гледам. Гледал съм си и такъв див бас, Largemouth бас, мога да ви кажа, че е доста интелигентна риба. Много, много си пази територията и общо взето в аквариума той биеше всички риби и не ги допускаше до своята територия. Единствено оскарите му правяха проблеми и направо го спукваха от бой. Те са още по-големи зверове от него, но факт, че другите риби много се бояха от него.
агресивна риба е. Атрактивен за риболов го прави това, че той може да кълве през целия ден. Може да ви удари сутринта, може да ви удари на обяд, може да ви удари при вечер, като напече жегата, когато дори и слънчевките се крият, баса се появява и може да ви удари. Това е което харесвам аз, че може да се лови целодневно, не е като костура, щуката и другата риба, половин час сутрин и половин час вечер, през останалото време мятате като откачени в много рядки метеорологични условия, когато Никол Станкулова, Емо Чулаков и всички синоптици са се събрали и са направили магия с Бога на времето, налягане, температура, влажност, всичко да е окей, тогава може да ловите и щуката да ви кълве през целия ден или костура да го ловите нон-стоп 24 часа. Което при баса това е напълно възможно, стига да има добра популация. Има маниера и на костура, има маниера и на щуката. Общо взето е лакомник като костура, лакомник и като щуката, може да стои препариран като щуката без да клъвне. Също така може да бъде агресивен и да полудява и да се сцепи от кълване, както костурите. Яде абсолютно всичко. Каквото попадне в голямата му уста, го изяжда, дори да е по-голяма от устата, пак може да се задави. Ето може да видите снимки и да пукне, но видели нещо, той го взима. Много хора се лъжат, като си са гледали доста клипчета в YouTube и в социалните мрежи, като си мислят, че баса е лакома риба и едва ли не се лови с ръце и се лови на капачка и каквото му метнете, той го взима и кълве. Това е много далеч от истината, напротив, даже е точно обратното. Баса е много хитра риба. В щатите просто има голяма популация, голяма конкуренция и тези клипове, които сте гледали, са такива езера, които се държат в дворовете на американците и общо взето тези риби са хранени от ръка и никога не са бодени с кука, никога не са преследвани, един вид не са диви риби. Те са си отглеждани все едно в аквариум, само че, както знаете, те между къщите си имат езера. Затова като им метнете нещо, те скачат или едва ли не може да ги хванете с ръка, тези видеа, които сте гледали. Но това е много далеч от истината. Истината е такава, че баса е много хитра риба и много умнителна. Особено във водоемите с бистра вода, където са силно пресирани, където има човешко присъствие и където хората мятат усърдно. Особено пък голям бас, който е набоден един, голям бас имам предвид под педия, примерно около 25 см, е много трудно да се хване. Имало е случаи, в които съм им мятал какви ли не неща, абсолютно нищо не проявяват интерес, затова трябва да редувате примамки. Така, да започнем с примамките за бас. Те са най-разнообразни, като тръгнете от... Само секунда да ги покажа. На клатушка съм имал два баса, на въртяща блесна мисля, че съм хващал един. Не, че съм мятал толкова, но просто тези примамки нещо не знам защо, но не ги харесва. Другото, на което може да ловите бас успешно, е воблера. Ето го воблера, тип минол, подходящ е за ранна пролет, суспендинг воблери, както за щуката, така и за другите риби, суспендинга е много подходящ. Правите паузи, твичвате, спирате на едно място и зачаквате. Сега водата е студена, рибите са все още мудни и много трудно се лъжат. Може да ги пробвате с такива тип миноли. Специално с този съм имал доста успехи. Това е Pointer 65-ца, той ми е носил доста успех за басове, както за басове, така и за други риби. Другото, което много харесват като воблери, са кранковете, кранкбейтовете. Това са топчестите воблери, подобни на тези, които са за кефал, само че малко по-големи. Ето за какво ви говоря. Воблери с ясно изразена игра, с силна вибрация, които вибрират, това също му бърка в мозък. Тоест има и нещо от кефала в него. С тези също може да ги предизвикате. Ранна пролет, както е сега, са почти неуловими, много трудно се хващат, супер мнителни са. Ранна пролет не съм имал успех с кранкбейт, но съм ловил успешно лятото с него, когато бас е активен, иска ясно изразена игра и понякога го водява. Рибата е много интересна за ловене, именно защото има голям набор от примамки за нея. И не знаете кога, на какво настроение. Буквално може да ловите бас на силикони или на воблери, в следващия момент му прищраква, не иска да ги погледне и трябва да смените, за да видите в какво настроение, да му оцелите менюто. Ще ви обясня това малко по-късно, сега първо да минем през всички видове примамки, които се ползват за бас. Другото нещо, с което може да ловите бас, това са повърхностните примамки, той ги обожава. С попери, различни попери. Другото, което може да ловите бас, е с локъри. Ето ви видео как става с локарите.
И наистина ги обожава и най-зрелищният риболов, поне лично за мен, на големоустия костур е с волкъри. Просто е едно взривяване, изкача, удря примамката, изкача с нея на 20-30 см от водата. Въобще е нещо невероятно. Не може да се опише адреналина, като хванете басна повърхност на примамка. Нещо уникално. И така, това са другите примамки, които може да ловите бас. Пак ви казвам, това е за лятото, тогава той, когато е активен, скача отгоре и направо взривява водата. Вие може да видите как хвърля риби или жаби във въздуха и тогава това е времето за бас на повърхностни примамки. По някой път иска доста плавни движения, туп-туп, дълга пауза, туп-туп, дълга пауза или го оставяте на дупка във водораслите, просто го мятате и държите и така може да ви удари. Най-често на мен сами ето със това движение, так-так-так-так-так-так. Пляска няколко пъти бързо и пауза. Обаче паузата е от 1-2 секунди. Това е когато, лятото, когато много са активни, това направо ги водява. Защото иначе гледат мнително примамката, особено ако е пресирано мястото, са много мнителни, а когато направите само така так-так-так-так-так-так, изпрете так-так-так-так, изпрете 1-2 секунди, това го водява и изкарва извън равновесие. Гледате примерно как следва и след вас пори вълната. Това е което пожелавам на абсолютно всички да им се случи. Минахме за повърхностните примамки, воблерите, блесните, как влияят на басовете и стигнахме до силиконите. В момента, ранната пролет, басовете все още се държат на дъното, ако водоема е дълбок, има големи дълбочини, те първо излизат от дълбочините към плечините и точно това е времето, когато ги търсите с силикони. Американците ги търсят на супер големи силикони, дори такива басове, които имаме ние в България, те ги ловят на някакви силикони с дължина 4-5 инча, примерно 10-12 см. При нас нещо не се получава. Хващал съм, нали, на 14 см силикон, но като ли че малките, малкия финен такъм, ги улавя повече. Ето това е горе-долу средния размер. С него може да хванете басче 15 см, както може да хванете бас килограм 40-45 см. Дори и 50-ка, които са едни от най-големите и редки басове в България. Поне за тези, които аз знам, може да има и по-големи. Но тези, които съм мерил, са горе-долу толкова. Колкото по-естествено пропада силикона и колкото по-естествена му е играта, толкова по-добре за бас. Не е като другите риби, много е предречив. Много е предречив понякога. Доста колеги си викат, абе, бейте стая тъпа риба, като и метнеш и я хващаш, но като видят бас и виждат, че не е точно така. Мятат им, басовете седят и ги гледат умно, пичовете си чупат нервите, цял ден им мятат, без един удар, какво ли не. Да не си мислете, че е лесна риба, може и ние все още да не сме се научим да го ловим в България гол след гол, но факт, че в момента затруднява доста хора тази риба, им чупи нервичките като го гледат как плуват, а всъщност не могат изобщо да го хванат. Търсите ги по дъното, има доста различни монтажи, аз все още си ловя на монтажа, който е за силикон, пробвал съм и други монтажи, с които да има утежнение на уловото, там Texas Rig, Mexas Rig, може да ги видите в интернет. Ще ви покажа само на бързо монтажите така на снимка, за да ви стане, за да видите за какво ви говоря, които са доста успешни в щатите и които работят съответно и тук. Целта на силикона, както ви казах, е да пропада максимално естествено и максимално бавно с лъкатушето се движение. И стигаме до силиконовите рибки. Ето, даже тази я мятах сега, защото е доста успешна. Какво представлява силиконовата рибка? Офсетна кука, която преминавате всякакви водорасли и други препятствия и клони. Ето тук може да видите отгоре забивате куката в гърба, така че може да я мятате директно в клоните на дървото. Другия пенис, който съм имал успех е, прехвърляте клончето съвсем нарочно, пускате примамката в дупката на баса и почвате да дърпате с въдицата нагоре, при което се получава едно такова цопване във водата. И баса полудява, изкача и го взима. Това също е невероятно, ако ви се случи. И ето как изглежда рибката. Тя върти е така опашка, по някой път иска по-бързо, друг път на пропадане, така на зигзаг образно. Но движението, което е с офсетната кука, тя ви позволява да го изхвърлите с спининг въдица. Супер плавно и естествено движение в играта. Такива резки, отсечени, тежки силикони, които ловят щука и костури, нещо не се получава. Примерно, ако вие ловите с силикон
който е отежнен, с тежка джиг глава. Вие ако хванете един, аз с някаква подобна улекотена рибка ще хвана 10. Но има и още един кос, който е още по-силен от рибката. Тогава вече това наистина е за крайни случаи, когато басът не иска на абсолютно нищо. Всъщност това му е любимата храна. Най-много, имам, най-много риби имам на него. Сега ще ви покажа какво е. Повечето от вас вече се досещат. Ето за какво, за какво ви говоря. Червея. Този червей, така направен с офсетна кука, просто ги кърти. Дали ще бъде тази големина, или пък тази, тази е без офсетна кука. Това нищо, че е малко, но ви позволява да правите далечен кастинг. Така че трябва да имате и от тези. Другото са пак силиконови рибки. Когато наистина не искат басовете, има съвсем малки пинищийски. Ето, куката е съвсем отпред, за да може да има максимално естествено движение в водата. Това тежи под грам и е трудно да се мята. Затова по някой път е добре, когато ги търсите на по-голяма дълбочина, слагате ловце към слагате лово към основната линия, след което за основната линия вързвате тази кука и тя пак си пада естествено, но постигате по-голяма далечина и по-голяма дълбочина по-бързо. Това е нещото, което наистина водява баса, но както ви казах, не е гаранция, че с това и с червия ще хванете риба. Принципно това е любимата му храна, това обича най-много от всичко, но по никакъв начин това не ви гарантира, че ще хванете риба. Затова трябва да имате целият набор от примамки, който ви показах. От воблерите до силикони, воблери, силикони, попари, лоукари, всякакви повърхностни неща, водни кончета, въобще всичко, за което се сетите. Не знаете кога и на какво ще ви удари. Дори хващал съм бас дори и на стример. Стримерът също е много полезен. Общо взето експериментирайте с всякакви видове примамки. Както ви казах, той си мени настроението супер бързо. Изпробвах всякакви техники и примамки, но това, което ми донесе успех е, пуснах бръмбърчето до дъното, изправям го така малко, след това го пускам да пропадне и пак е така го изправям. И общо взето е това и правя една лека матилка долу по дъното и това ми донесе успеха днес. Такъмък, който ловя аз е Tylock Salty Shape 1030. Това ми позволява да ловя доста едри басове и да ги изкарвам над папулите, както се случи и в момента с този. Влакното, което ползвам, е плетеняк 1 и 2 на Унитика. Достатъчно здраво, че да издържи здрав бас и здрав голям бас към 1,5 кг и нагоре и да го измъкне с водораслите. Общо взето съм максималист и затова винаги такъмът ми е подсилен и търся предимно едрите екземпляри. Плетеното влакно е завързано с FG кнот. Повода, както виждате, е 0,32. Достатъчно здрав, за да издържи. Това е такъмът, който аз ползвам. Не казвам, че е най-добрият такъм за бас. Със сигурност има доста колеги, които ловят повече басове от мен с още по-лайт такъм. Лайт такъма ви дава повече кълваната. Смисъл, ако изтъните линията на 0.6, 0.8 с 0.20, 0.25 флуорокарбон, всичко си зависи от водоема. Аз в момента ловя на доста обрасли места, които има много клони и не мога да си го позволя това, но ако ловите на чист гьол, който има дълбочина, може да не се притеснявате и да изфините такъма на максимум, може да го извадите. Примерно Ваню Контев извади с 0.4 плетеняк и с 0.20 флуорокарбон, един от най-големите басове, които съм виждал в България, такива, които и аз съм хващал, между 40 и 50 см, жестока женска дебелана. Мури си я много време, примерно с такъм 1.5 или 1.7 беше някаква общо взето въдица за пеперуди. Но успя да изкара рибата, понеже нямаше нито папури, нито нищо и беше наистина уникален кеф. Бас може да държите ето така, ако го държите по този начин, не е правилно, защото му чупите челюстта. Това, че гледате американците, че го държат ето така и го обръщат насам, не е правилно, трябва да го придържате с две ръце, ето така, за да не му щупите челюстта. Това е, което трябва да знаете за тази риба. Ако смятате, че клипът ви е бил полезен, не забравяйте да се абонирате, щупете subscribe бутона и натиснете камбанката, ако не сте я натиснали. И пишете долу в коментарите тайните за коя риба искате да видите. Вече направих такова видео за кефал, за щука. Пишете отдолу, вече имаме и за бас. Пишете отдолу въпроси,
Ако някой знае нещо друго за тази риба и аз съм го пропуснал, моля нека го напише в коментарите, така ще сме си взаимно полезни.